И здравейте хора, аз съм Ник и това е втори епизод в Привет сервера Darkcraft. На ново място сме, както виждате. Там има една построена къщичка. Там има втора, а тук има един смелтър и енчайтинг. И много честове. Енчайтнати сме, фулки сме горе-долу. Някакво толкова да ви показвам. Как ми забива. Знаете ли какво? Чакайте само да оправя проблема и пак идвам. И така, тук съм вече, не би трябвало да имам лак. Все пак ще се намаля звука на играта, защото ето не прасета ме ядосват. Бягат като някакви изроди. Ето тази къща почнах да снимам, но накрая се оказа, че клипа се прецака и де-факто нищо не съм направил. Ето я къщата, горе-долу. На мен ми харесва. Има да се добавят някакви детайли, да не е толкова празна. Но това се оправят вътре, нищо не съм правил. Една празна и онази къща там Крипто я е правил. Един момент, само да се взема един стак стрели, защото не мога да живея без лък. Тази къща Крипто я е правил. Тя е главно за спъне. Нищо няма у нея. За този епизод не съм сигурен какво искам да направя. И първо трябва да се съглася с Крипто. Трябва и той да се съгласи. Така че в момента нищо не ми хрумва какво прави. Не, всъщност мога да направим един хамбар. Такъв лекичък. Но не съм сигурен точно къде искам да бъде, някъде там или някъде на тук е тели и аз не знам къде искам да бъде този хамбар. Е там чест рума. Ето. Бам! Това е чест рума. На мен ми хареса как се получи. Крипто го и правя също. Аз много малко работа съм правил тук. Гледайте се. Гледайте се. Да, също няма нищо по честовете. Докато се накана да направя този втори клип, покопах малко. Да не ви губя от времето, като почна да правя нещо смислено, ще я пусна клипа. Хора, забравих да ви покажа гол фермата. Тя е съвсем близко до нас. Не съм точно сигурен какво направи. Така че не съм я правила със сигурност, не знам, забравих какво я направи, но сега ще отидем до нея да дигна някой лево, защото ми трябва кирка, а пък моята е само Fortune 3, на мен трябва да се оттъч. Да. Така. Тук не е да проби, всичко както му е реда. Сега качваме нагоре. И да. Бум. Хъбъстра лети аз като някакъв момник. Но се извинявам, че за това време съм толкова време съм качвал клип. Просто имах проблеми с микрофона. Аз преди 2 дена заснех клип, обаче не се прецака с звука, глупостяло. И сега най-сетне се наканих да снимам втори епизод.
Значи, този клип най-вероятно ще го гледате най-късно у вторник. И ето я го от фермата. Не съм много сигурен точно как работи, но според мен работи последния начин. Удрате пигментите, влизате тук, пускате и тръгвате. Редстона. И тук е сега. Ще почне да им биде имидж, след малко ще видите. Сега се трупат, нали? Идват чикити. Ето. Вече ето. Умират чикити. И понеже те умират, дават ми XP, аз дигам и така. Енчайте му се работи. Сега, като се върне, ще видите какво стане. Както съм 20 лево. И да, хора, аз мисля сега да се нафармя малко XP, да се поенчаят на някои работи. Вече като съм обсъдил всичко с крипто, къде и какво трябва да се направи, и вече пускам истинската част на клипа. И така, хора, тук съм отново. Няма да строя хамбар. Измислих нещо друго да построя. Така, сега... Даже поне не ми харесва е тази. Значи, говорих с крипто, така да правя къде каквото искам и където искам. И аз си избрах. Така че... Да. Не съм чайтнем. Overkill. Не. Меча ми Looting 3, Sharp 5, Unbreaking 3. Се взема малко лапис. На 2 на... Ще се две. Ко повече да искам. Така. Сега. Там съм измислил какво направя. Нали, да вкарам и смелтъра там и разни рандом глупости. Нещо много яко бъгват. Смелтъра е 2 блока, така че... Така. 2 блока ще бъде смелтъра, така. Значи аз тук ще мога спокойно да вкарам 2 смелтъра. Добре. Сега. На мен идеята ми е... Сега. И аз не знам коя ми е идеята, честно ви казвам. Просто правя нещо в момента. Не знам какво правя, но знам само, че правя нещо. Така. Сега. Как да стане работа? Сега горе-долу съм се подготвил. Горе-долу да сънувах, че точно днес ще направя клип. Точно на това място. И точно това, което сега ще направя. Тук направим така. Умри тъпо зомби. Не обичам зомбита просто. Не ме кефат. След като направим, да кажем, трябваме кирката. Да, един момент, че някой извън на вратата. Е сега. И така, тук съм. Продължаваме с клипа.
Това горе-долу не знам как се получава. 100% се го пипна после или... Ако няма нужда, няма да се пипа. Така. Така. Нещо такова може би. Да, той нещо ми харесва. Харесва ми как стана. Сега. Въпросът е, че... Това... ще бъде така вкопано. И... след това го вкарам толкова блока навътре. Това няма да бъде нещо. Това ще бъде от дърт. Така че... Сега, значи, ако сложа двата смелтера тук, да направим, че ще има и такава колона. Така, където тук да разделя двата смелтера. После тук си мисля да вкарам така. Много да спомням как трябва да се оправя после. Чак не ми се мисли колко трябва да оправям. Така. Какво дърчим трябва? Поискабим доста. Не, всъщност. Така ли беше, да. Значи няма хабим нищо. И това като взема, той е счупен този. Нищо. Така. Така. Това честно казвам там да го правя, не знам какво ще е, просто правя нещо в момента. Предположим, че от тази страна правим така. Същата работа. Значи от тази страна по-минатката по-голяма и няма проблем. Да. Обаче трябва това да вземем така. Не, няма ми стигне камък. Фак. Ще изкопая малко от земята. Мисля, че толкова ще стигне. Сега. Но даже ще ни трябва още. Ото там е много. Дай съм... Добре. Правим още две печки. Еми, 3 стават. Така. След това... Ашо? Не. Така. Трябва дърт. Да приемем, че тук ще има лава. Така да приемем, тук и така идват честовете, къде трябва да бъде процедура. Така. Ето тук за мен е много празно.
Трябва да вземам това ран с мене. Сега се ми стъжни живота, но какво правя? Така. Не видим се. Нещо е такова. Или... Да я знам. Аз предлагам. Сменяме пода първо. За да... знам горе-долу какво да правя. Гледам, че този клип може да стане малко късчък. Но просто имам работа. И няма как да не я свърша. Просто. Ти май много кофти седи тук. Явно ли да роваме? Да трябва да направя честовете, да съм спокоен. Да знам, че тук ще има чест и тук ще има чест и тук. Така. Не знам, че ще има честове просто. Сега... Аз останах без дърво. Бас, кърка съм. Сега трябва да вземам дърво. Нещо ми лагва, но не знам от какво може да е. Тук е те. Ще ръгнем тук. По една кола. Не, бърках. Пъки. Да, ще бъде колонка. Така. Тук става така. И тук мисля. Правим така. Слабчета. Нещо е такова. Как да сме отърти. Мисля, че ще се получи. Така. Не. Съм го мисля по този начин това, но го правя все пак. Нека искам да има такова. И се чуда да не би да направя. Тук е те. Така и така. Не. Няма бъде нещо такова. Така може. Сложим някакъв такъв детайл да има. Така. Така, добре, ако сложим това така. Точно един табло ме. Нищо не мога да сложа. Да, фак. Еми, шанс. Чува се. Какво да направя още? Много празно ми изглежда тук. Тук е някакво, е такова, зара голстон, ако сложа. Как ще изглежда според нас, ако... Е така. Аз се добавя дърва все пак тук. Така. Някакво. Така, така. И така. И
иска да бъде... О, не. Не. Но добавям някакви рандом работи тук да има, защото не знам какво да сложа и... Така. Чакайте, мога да сложа нещо. Не видим какво мога да сложим там. Сега се измислим. Какво може да направим, за да сложим там? Аха. Не, така ли се прави? Да. Добре, може да сложим два казана. Но се излишно. Така. И така, и така. И... Съжалявам, че толкова много се разхождам и не съм подготвен. Но... Какво направя? Имам работа, набързо го правя този клип. Така че... Ти май мога да сложа две така. Как се говорим? Да. Еми... Да, хора. Това мисля да е. Съжалявам, че ще е толкова кратък. Просто нищо не ми хрумна да направя. Един момент. Ако... не мога да се нацеля 9 така. Ако ги направя така. Штак. Добавя така. Не. Да. Това мисля да е, ако ще има някакви променки. Ще видите следващия епизод. Но не знам дали мога да добавя нещо ново. Така изглежда хубаво. Мен ще така много ма кефи. И хора, ако има нещо ново, ще видите в другия клип. Това беше от мене. Споделяйте клипа с приятели, лайквайте, коментирайте и най-важното, абонирайте се и очаквайте трети епизод в Darkcraft. Чао!